Здравейте хора, аз съм Дипър и днес ще поиграем малко Skyward в Mastercraft. IP-то може да е в описанието. И ще скипна докато се напълни. И не се напълни, но поне 4 човека 5 влязаха. Нека почваме. О, доста добри неща. Може да чуете малко мишката да щрака, но такова е, няма какво да се прави. Няма пари за малко. Използвам камъня мед, защото 11,25 и точно панталонки ли нямам. Нека сложи лавата в ръка. На този мап съм го играл и знам, че има тук още един чест за това, да не мисля, че съм сексарей. Трябва да направим един крафтинг тейбъл, после кирка и отиваме. Виж, че някъде тук беше. Ето го. О, супер! И пак нямам панталонки. Да. И ще е добре да почнем да отидем към средата. О, само 3 останахме. Мисля на този епизод да направим само една игра, защото не ми се снима много и така че... Ето там виждам един. Сега сигурно ще се телепортира. О, не! О! О! Супер! Нека да хапнем нещо. Толкова съм... Не съм гладен. Мислям да го ръшкам. Не ми се чака много. Сигурно ме е видял, че трябва към него и... Ще е добре, ако намеря ни... ето панталонки. Точно това търсих. Сега да намерим той. Здрасти. Не може да му убие, Сигурно. Не. И добре хора, това беше до епизода и чао.